3. Здравейте, YouTube! Аз съм Кипър 2002 и тук до мен е... XX Shot! Здравейте, господа! Това съм аз! И искам да ви споделя нещо. Че ние сме на този сервер. Не гледайте дома инструментите, подарък се в началото на сервера. Ще прати майкито. Да, бъдете спокойни, ще има айки. Не сме догняли. Някой от нас. Някъде ще умра. Ще изчакаме за затвор да станете. Не, ще спрем на пауза, ако станете. Не знам защо така се предсакахме, но и здравейте отново. Ние сме... Аз съм, нали... Знаете имената, за вас това е никое време. Забравих. Не знам защо го бил са така, ако ме питате, и аз нали. Добре, така се справихме. Сега... Аз съм дядо Коледа. Значи в сървъра се печелят пари като трепиш чудовища. Без исках. Чакай да напиша нещо. Да знаете, ние не сме били на сървъра. И сме най-нормални плеери. Стига де! Абе. Познавам майка му. Аз и него познавам. Здравейте отново. Нали, тук сме ние. И сега аз не мога да го намеря. Къде си ти, бе? Да, знам някъде. Пращам ти топа. Как ти беше името на тебе? XX Shot. Всички го забравям. Ще ме извиняват. Чакай да го... Да. Пратих. Добре. Да съм, Не, може да. Добре, намерихме място за живеене явно. Не, това тук. Привет зона, не може да се живее тук. Добре. Пак яко ми децата на телевизорите. Пак ми дойде много на обекти. Спуч! Извинявам се за неговите мръсни думички. От неговия група език, ама стесна. Най-нормално. Добре, намерихме място за живеене. Да, аз ще събера малко семки. Събери, а пък аз няма да живея тук, не знам за те. Бъгнат. Не знам, не, бъгнат са. Тук живеят хора. Откъде знаеш, не разгледаме къщата, може да е хубава. Да, приветната много. Ние сме глифани. Ние сме копачи. Не е приветната. Липа. Да. Искам да ви кажа, че той... Интересно. Аз за информация на... Ето е манипулери. Чакайте. Кога отиде, бе? Тук всичко е приветната зона. Уч. Приветнато е всичко. Нищо не е приветното, да ми тъпай се вижте. Не е приветното. Айде, така. Има прасета. Добре, да бъдем по-точни. Има Сашо. Да. Дай Сашо е много добър. От нашият. Същото! Много ме драги. Айде, праща ли капаното тъпа? Аз трябва, че прати. Тъй да погледам. Не има въпроса. Пратих ти. Тук не е приветнато, викаш. Не. Да, не Искам да се! Там има хора. Бле, изкарано здрасти.
Напиши и кажете Задъра на YouTube. Да видим кой ще кажат. Колко хора ще кажат Задъра? Добре. Близко беше. Кой го пише това? Тук да знаете хик-хик. Това хик-хик ние ще се припознаваш. Това се припознава нещо. А? Убих прасенце. Тъй. Аз сигурно аз много готин текчата. Много слишам. И сега ние ще живеем тук много яко. Кога нямаме дърво? Тук ходим 3 дена на Майнкрафт, не, това с... Нашите типове са 10, иначе минали са 6 нещо. Ние вече... Идва да намерим такова дърво, защото... Имаме... Извинете, тук се написала песен в къщи главата. Искам да ти кажа, че имаме точно 3 минути. Така не е пълно да играем. Имаме 3 минути да оцелеем. Аз съм ребичен към. А, пък аз го обожавам. Мама кеф. Така да. Сега... Да съберем малко дърво. Не знам дали ме чу, но имаме още 3 минути. Не, само се разтървявате. Ни друго не може да се лази. Извинявам се за гадния си микрофон. Съм помага. Да. Добре, че дърва. Кажа честно, той не е нито бързо развиващ, нито бавно изоставящ. Не. Аз всичко го бързо. Добре, клипа свърши след 2 минути. Това беше глупо, студете и сезрати. Да ти кажа честно, това го правиш ежедневно. Той не е точно бавно изоставиш. Той не е бавно бързо изоставиш. Нито пък бавно развиваш. Той е просто като нещо повече. Мен. Да. Ама аз спокойно. Добре, къде си ти? Дай ли копава? Ам чакай да събера още малко дърво и да преключваме клипа, другия клип ще правим къщата. Надявам се. Другия клип ще направим, другия път ще направим къщата. И да, след няколко минути. Днеска сме номадско племе. Да, номадско племе. Супер номадско племе. Добре, имаме точно няколко секунди. И чао на YouTube! Чао! Бай-бай! Чакай, още не е свършил. Не се прави. Стига бе, развали мечтите. Трябва да наругая всички от YouTube. Блъскам се. Трябва ми огън аспекти иначе. Да му опека пържолите! Не. Това плечката. Това е враточките. Намерих къде ще живееме. Аз намерих по-добро място. Върни се, пасу!
Добре, и клипът свършва след 3, 2,